Здравейте, ние сме геймерите БГ. Днес ще играем на Майнкрафт. Почнахме нов сервер, на мен ми лагна за малко. Това съм аз. Аз съм Хари. Аз съм Хари и сега съм... Да флаш. Да, The Flash. И... Добре, оправим се. О, ти лепна. Да, лепна. Да, сега пак ще влезе сервер. Да. Извинете хора, но... Бумба. Явно трябва сега не... Аз защо съм долу? И сега се спълна. Да, ще приятел. Потънах. В начало, че да вземем друго. Или как се вземе. Какво? Виж? Да. Аз ще го Добре, но аз също не си направя. Аз ще си направя меч. Аз ще направя да ги чупя. Добре. Доста ясно се чупи. Хора, вече има много добре. Аз точно сега вземам... едното е на дървото. Добре, детко. Добре. Стигат ми 6 вече. Вече стигат 6. Готово. Аз имам клетка. Имам да ги взема, първо. Добре, Не забравяй да вземеш крафтинг тейбъла. Нама. Крафтинг тейбъл е при тебе. Добре, сега да взема още дървето. Хари, я намали звука си. Добре. Готово. Добре, сега не си направя много пръчки. Аз пък ще си изкопая кола. Добре, стигат ми 8 хора. Аз имам 6. Уа. Си направих кирка. Още не мога да си направя меч. Но видим какво ми трябва. О, да. Трябва ти дърво. Ама ти не си го крафнал. Затова. Добре, стигат ми 20. Добре, да си направя Аз имам вече 8 меч. кола. Още мечове. Добре, толкова ми стигат. За какво са толкова мечове? Хора, Това беше моят котки. Къде си приятел? Ето Аз те. събирам кола. Добре, искаш ли да ти дам един меч? Има много. Поне към 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 мечове от дърво. Яко. Искаш ли един? Не ми трябва. Гледа как странно чупя. Добре, имам 20. Искаш ли тук да си направим къщата? Сега само да купам. Ето, тук ще ни бъде къщата. Жетко. Почвам да копам камък. Чакай, аз му си направя, само да си взема още. Кирка ти трябва. Да, чакай да си направя. Добре, стигат ми, да видим колко имам. Хора, ако мислите, Имам 8. толкова мечове са полезни. Окей. На Хари ще му падне батерия. Не казвай на това зарядно. Да. Добре, къде е? Обратно. Да, това чак направя. И добре. Аз си копам тук. Къде? Добре, е готово. Сложи такова. Почти е готов рума. И чакай, отивам за още пръчки. Ако сте гледали миналите епизоди на това, на Майнкрафт с Хари, бяхме си направили тайна база, Да. която беше много... Вау, човек, виж ме, бърз съм. Добре, ти си да флаш. Да. Да, аз става най-бърз хора. И добре, няма да използвам. Открих много нещо. Няма да използвам мечовете за дървото. И като. Мечове за дърво. Нямаше смисъл. Добре, още много дървета ми трябват. Поне към
Колко ми дават? Мисля, че много. Ама ти взели крафтинг тейбъла? Да. О, добре. Какво става? Сега ще се оправи. Извинявайте хора, но май не е сто. Бъгна за лев. Да, Малко. готово. Сега се оправи. Да. Ще ми трябва крафтинг тейбъла. И сега къде е само... Чакай, че тук потънах. Помощ. Къде? В една вода, в която Добре, готово. измъкнах се. Готово, чакай да си направя... Да си направя кубе към много. Да ти казвай колко имам. Защо с кирката чупиш крафтинг тейбъла? И аз не знам. Да ти показвай колко имам. И чакай. 1, 2, 3, 4. Дай ми крафтинг тейбъла. Добре. Ето. Чакай ме. Идвам. Накари му звъни Тела. Чакайте малко, ще спрем на пауза. Хора, върнахме се. Извинете, но... За тъпото прекъсване. Ау. Мразя прекъсване. Кога си сложил врати? Направи ги. Ах! Много са, нали? Да. Добре. Същата къста, като притиснете хил ми направихме. Да, само че... Добре. Чакай, я ми дай кирката си. Ще ми трябва. Аз също да си направя меч сега. Дай ми кирка. Ето. Може ли да взема... Отивам за камъни. Отивам за камъни. Ние имаме камъни. Но... Че трябва. Добре. Но не май да не покопаш къщата нещо, защото... Дама, спокойно взех само 2 да си направя меч. Може ли крафтинг тейбъла? То е тук крафтинг тейбъл. Къде? Ето го. Ето. Чакай печката да сложа. И чакай, но аз не мога да си направя меча. Трябват ми пръчки. Чакай сега. Аз имам една пръчка, ще я дам. Благодаря. И 3 дърво. Още да Не ми трябва. Ето ти дърво. И една пръчка. Добре, къде е пръчката? Ето я. Добре. Добре, хора. Сега да си направя меча. Я кръвни още пръчки. Защото да си направим торчове. Дай ми няколко пръчки. Давам повече за пръчки. Добре, колкото си имаш 4. Да направим торчове. 4 торча. После ще си направиш меч. Аз си направих от метален. Тоест каменен. Да, каменен. Добре. Крафнах 4 торча, дръпни се оттам. Да, трябва да си светнем. Да. Не съм забелязал какво има отгоре. Дупка. Да. Готово. И чакайте малко. Готово, вече е светно. Добре. Да видим и... Ти точно като предната къща ние играхме в предните епизоди със същия сит. Да. Добре. Между другото скина накари много як. Майче ще мила, стана тъмно. Та затворих. По-нас! Добре. Мъкни се едната врата. Човек, иска си на ето 2-3 да се ударим един път. Ти си първи. Яко? Може да видя как изглеждам. Яко? Добре, хора, можем да си направим и тайна база, ако искате. Само да върна кирката на Хари и пръчките му. Благодаря. И пръчките. Не ми трябва се кирката. Кирката за какво? Добре. Кръвни се един меч. Не, аз имам меч. Лопата. Да, лопата. Но видим, лопатата мога да изкопая нещо. Само пръст. Може да изкопаеш с лопатата.
Да, но Аз може... имам каменен меч, каменна лопата и каменна кирка. Може и каменната лопата на изкопая една... Не, ти нали вече си имаш дървено. Да. Тъй, че отиди да си изкопаеш. Не, аз мисля тук да направим тайна база отдолу под нашата Добре, ти къща. си имаш кирка, тъй, че. Кирка? Използвай се. Да. Ето ти е кирката. Да, добре. Да ми пономни си. Ами аз нямам кирка. И добре. Имам камено за какво да е хабил. Да. После как да се кача? Аз ще отида да събера дърво, ще направя поръчки И? и ще направя стълби. Добре, чакайте. Само, че ще има зомбите. Дано да ви харесва. Да ви хареса. Кирката. Да, кипчето. И тайната база. Да, която все още не знам как изглежда. На ти хареса. Само не идвай още, ставай. Добре, аз тук трябва да събирам дърво. И вземи малко лампи, защото е доста тъмно тук. Добре. Добре. И мога да се направя много неща. Има много камъни вече. Добре, моля се заеми с тайната база. Заемам се. Спокойно. Настани голяма и хубава. Майко мила, виж? Айрон. Да. Ама не можеш да го щупиш с кирка. Не ми дава Ариан. Не го взимай, чули? Аз знам да го вземам. С тая кирка няма да успееш. С металната е само. С каменна. С каменна объркат се. Хора, сте наясно, но металните оръжия са много по-яки от камените. Айрон. Да. Ние може да си направим само да взема този айрон. Аз и сега идвам. Готово. Тук съм. И чакай Падам още. при тебе. Още не виждай. Добре, Аз още. съм влязал. И харесва и ти? Чакай. Ще чидна за малко хора. Наиме обеща. Да взема айрон. О, какво стана тук? Тук има... Добре, тук още трябва да направя... Добре, Хари, доста айрон си намерил. Колко? 3, 4, 5, 6, 7. Ти графиките имам станат. Какво ще скипка? Човек, но после да го оправиш ли? Смисъл? Там да го запусиш с камъни. Да го запушим. И какви оръжия можем да се направим? Айрон оръжие. Я. Не, това беше всички айрон. Хари, няма да има много време, хора. Как няма? Нали ще се тръгваш. Но ще продължим епизодите утре. Но ние имаме още време. Да, имаме още много. Още 30 минути. Да, сега ще отида. Хора, пак ще чидна за малко. Извинете, че постоянно чидвам, но да взема крафтинг тейбъла. Но той е горе. Да, затова чидвам. Човек, дават ми стълби. Да. Спомнях си, че трябва да пълня. Майко мила. Колкото е възможно повече поръчки. О, майче се мила. Ето, 9 стълби ще мога. Готово. Майко. Значи, направихте 27 стълби. Добре, събяваме се кирката, хора. Но горе, добре. Ето. Добре, сега идвам. И... Сега ще трябва да изпека този айрон. Добре, аз не отида за пръчки. Добре, няма да Аре, не отида. пипай нищо от печката, чулим? Извинявай, без не искам. Какво направи? Ударите без не искам. Аз дори не знам, че ме отреш. Добре, чакайте, тук трябва на... Тук мисля, че трябва да си събя кирката. Тя е малко докато. Аз ще направя много спокойно. Ау. Сега като се изпече айрон, ще стане много яко. Изпича с Арион. Да. Мога ли да Той се видя? изпича. Да. Пека го. Човек. Какво да правя? Пека.
Чакайте малко от тази кирка на я побира. Добре, готов. Добре, ние имаме... Аз ще сляза надолу. Ние какво направим с айрона? Да си направим метални мечове ли? За какво мече? Аз ще видя какво ще направим. Чуна? Добре. Само, че той още не се е изпекал. И добре, я слизай. Стълбите са яки. Да, но тук можем да се чузим нещо яко. Добре. Аз сетих се, ще направя торчове. Човек, може едно нещо, може и за виждане. Да, естествено. Ама аз ще направя торчове, тъй че... Какво? Торчове. О, добре. Ето. Долу. Крапна. Добре, бе, значи няма на ми е нужно. Добре, можем много хубава къща да си правим. Да си направим. Да, тази ще е по-хубава от миналата. Махам с почвата. Добре, добре, Хоп! Айрона се е изпекал. И добре. Колко айрон? 8. И яко. Вече има за метал. Добре, няма да правя нищо още с този айрон. Да, много е малко. Не мисля си за... Не, няма да правим нищо с този айрон. И какво да го правим? Някой път нещо ще направим с него. Сигурно в следващия епизод очаквайте друг епизод. Тоест утре. Хайде, нали ще можеш да дойдеш? Да, намръзна си. Да, очаквайте нов епизод. И чакай, искам да видя Ние как... с Хайде сме доста добри приятели. Но, и затова аз реших да го добавя към геймерите беги. Да. Може да стане и доста геймери, но... Не, няма да добавям повече геймери. Да, защото настане... Голяма каша. Да. Значи хора, аз вземам... Даймонд меч, ама откъде ще намерим диаманти? Можем да... Добре, значи ще може да крафтим кофи и там разни работи. Хора, можем да успеем да намерим. Диаманти. Да, ние сме най-добрите. Очаквайте следващия епизод да е супер дълъг за... Можем и този още да правим. Няма да имаме толкова. Имаме още... Въпреки, че сме в къщи, но... Не. няма да има толкова много време. Останало е светло навън. Не отиваме да се направим на яките мечове. Не. Ау. Човек, идва си. Ама ти само за мечове искаш. Обичам мечовете. Човек, да намерим селото, искаш ли? Не, направо ще се изгубим. По-добре да се живее в тази къща, която имам. Тя е по-яка. Но хора, не знаете, има много яко присеяните, защото те носят понякога те са понякога много хубави хора. Да, ама то само на компютър. Да, много... Ако сте гледате клиповете на Eguar, там не забравяйте да си добавите този сървър, много е як. Човек, но тук не сложи нещо долу. Ако искаш ще големи тайната база. Добре. Да ти направи ли кирка? Не, аз имам. Добре. Ама тя е на свършване ли че? Имам още. 1, 2, 3. Браво. Добре. И аз ще сляза при тебе. Но тези лампики махни. Защо? Защото как не ги умнял тези лампички. Добре. И тук, добре, благодаря. Добре, има много... човек. Да направя. Ти виждаш ли съм? Да? Не, нищо. Добре, ще оставя една. Тук. Добре, браво. Добре, чакай. Закачвам. Добре, очаквай чисто нова. Добре, няма да гледам. След няколко секунди да ми се изсъби килката. Хора. Ето и съби се. Чакай, имам още много. Добре, ама ако искаш даймонд, ще ти. Не е нужда. Поне да направиш базата добре. Добре. Да ти направя ли? Добре. Добре. Хора, запомнете, че Хари после ще ми даде тази Diamond кирка и ще я изтрим. Добре, взети я. Чупи с нея, чулем. Добре. Защото тя чупи много бързо. И не се изхабява лес.
Не... тук има дупка. И сега я запълня. Каква дупка? О, да, дупка. Готово. Да, подземна база. И явно не можеш да копаш повече. Добре. Само че, как ще си вземеш камъка? Аз имам много Добре, камъни. тайната база стана още по-добра от миналия път. Да слагам ли другите торчове? Да. Добре, айде хора, да се качат горе. Тук ще спим, след като намерим овце и си направим легла. Добре, сега... Аз ще да търся овце. Сега... Да. Добре, хора. Първата легла ще е за мен. Добре. Добре, направи, че още един камен меч. О, намерих овца. Къде? Тук. Горе? Да. Още един удар и умираш. Ехехехе. Бай-бай. Вземи една вълна и няколко пържоли. Бързо. Не, човек, че стой в къщата. Защо? Стой. Чули? Да. Има в къщата. Намерих крава и кокошка. За какво? Няколко чуци. И аз идвам. Хора, можем тук да я запълним горе, че не разберат, че имаме тайна база. Явно хората не разберат, защото ние снимаме клип на тайната база и как не сложим отгоре камък. Няма значение. Да. Но ако дойдат зомбите... Хора, ще имаме фен среща, когато можем да се съберем абсолютно всичките геймери. Да, само на училище можем. Няма да е в училище. Да, защото е много шумно. По някой път имаме разрешение от госпожата да снимаме. Да. Някой път ще снимаме всички геймери. Да. Добре, аз и сега идвам. Отивам на намеря вълна. Аз имам една. Отивам на намеря още вълна за нас. Защо? Ти чакай вътре, става ли? Защо? Сега не иду. Добре, ако сте намеря... Хора, ако се загубя, извикайте с прича. Тук има край. Тук има. Крафтинг тейбъл. Да. Аз имам стол. Тук ще го махна този крафт. Добре, хора. Имам идея. Да. Човек, къде си? Къщата. Горе не сте наясно, само крипърите може да стоят на слънце. Да. Но е гадно. Да, защото... Крипърите са много гадни. Да, но и скелетите и зомбитата не стоят. Ще направя легла, чули? Да, но Ендермана, той умира на всичко, на вода Не умирам. Само на вода умирам. и на лава. Той е доста слаб. Не. Той като се телепортира, е спасен, ама... Но е много силен. Понякога. Тук ще аз. Искаш ли да ти оправя иглото? Да, оправи ги, ако и двете са ти бъгнати. Да, бъгнати са. Защото и на мен съм. Добре, още не можем да ягаме. Да, защото не е вече. Добре, но и ти... Ари, къде е Даймонд кирката? Коя? Даймонд кирката. Ой, знай. Дай ми я. И какво да я... Без не искам. Чакайте, на какво правя Еза. И много малка къста е тази. Човек не мога повече да направя, защото отиваме в някакви земи. Земи, наистина? Пещери? Да. Добре, но това не е пещера, човек. Тази е най-хубавата къста. Добре. Очаквайте в следващия епизод да се развием повече. Чакай, като ми е бързо, вие сте. Да, наистина. Ти се да флаш. Да. Той иначе не може да се питни. Но са много гадни скелетите, защото те имат лъкове и не е честно. Да имат лъкове и да ми стрелят от далече. Имат лъкове да ми стрелят. Чао. Освен ако и ти нямаш лък. Нямам лък.
Идва си. Чакай, ще бъднах нещо. Пу. Готов съм. Пи, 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 пи. Братата, какво става? Пи, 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 пи. Чакай, ще го бъгваш, ма. Оп, изнавай. Вижда си. Виж какво имам. Не ме стрели. Ама аз нямам стрели. Добре. Можем да се направим. Не можем. Какво аз? Мога да се направим столове. Искаш ли? Добре. За мен се едно. Добре, към 1 милион имам поне. Към 44. Само за камени имам. Няма проблем, нали? Ама за си бил камък, като може да се направиш нещо яко. Не ми дава. Аз имам 25. Мога да се направя Iron Dome. Много яко, нали? Да, но виж как направи къщата яко. Добре, сега ще вляза. Виж? Уау, много яка стана тайната база. Да. Чакай, Я дай за малко. Не, чакай. Какво правиш? Ще го направя по-яко. Как? Чакай, виж. Виж е така. Вау. Като истински. И чакай малко. И другото го направи така, като мен. Добре. Не, аз ще го направя. И чакай да се... Добре, давай. Готово. Добре, това стана Добре, направим масичка сега. Ще бъде малко трудно. Не. Трябва да се използваме вълната за това. Може и на... Искаш ли? Да. Да използваме вълната. Да, но на мига... Ние без това имаме легла. Да. Не, това е съвсем. Не мога да го направя. Тогава може да направиш от Защо? мястото. Само един път, много те моля. Какво да направя? От мястото, къде... От това място. Ей, там. Какво да направя? Ами такива, найки за... Такива, нали ти знаеш какво означава това? Не от тези... Добре, чакай малко. Сай. Добре, чакай. Да, седи се. Ама не знам дали тук го има. Не, може и пак нагоре. Ставай. Не, ей, това ми дава. Добре. Дай ми. Къде ще бъде масата? Не, дай ми ки направо. Ставай. Ама това е само едно, защото няма да ни трябва повече. Да, спокойно. Добре, хора. Аз ще търся едно друго. Отдъпни се. Добре. Чакай. Дава ми и от киемчетата. Ами, добре, само ще става на малко на скреп, защото не е на много. Абе, няма проблем. Аз знам къде съм. Да, бяло. Да, бяло. Да. Ама защо не е червено? Добре, червено. Да ми дадеш ли? Аз знам къде да сложим. Да, знам. Ето. Това е маса беше. Добре, наседнем. Ние може да седем в Майнкрафт на компютър. Само получиво сядане. Добре. Чакай тук да сложим един крафтинг тейбъл. О, да. По-добре настава. Можем да си направим животно. Искаш ли? Ами, ще чекаме, нали? Да. Ама по-добре да не чекаме. Да. Добре. Аз идвам. Аз също ще дойда. Тъмно е вече. Айде да чуваме да спим. Добре. Чакай. Какво? Какво стана? Какво е това? Това си ти спиш във въздуха. Аз съм тук. Спиш във въздуха при мен. Как е възможно? Не знам. При мен дава дисто.
Извинявайте хора, но десто ма съм бъкнал, когато спа. Ама вие не можете да го видите, защото това беше от моя таблет. Ей, Илата малка, ставай. аз ще направя Diamond Match. Как? Така. Diamond Match. Добре, аз отивам на Америя. Къде? Кое да намериш? Ами, да си направя Diamond Match. Ама, не човек, няма да можеш, ще се изгубиш. Поне мога да... Казвам ти, че ще се изгубиш. Но поне ме успея да си направя Diamond Match. Ама не, дей. Или аз ще направя. Не, те аз не Ама отида. той без това не ти трябва. Зато той е як. Ама не ти трябва, ари, идвай къщата. Добре, Добре, идвам. Аз се отивам в тайната база. Чакай ме. Имаш ли дърво? Не, само камък. Само едно дърво имам. Аз имам 8. Да, за какво? Ами, така малко. Да и другото моето не е направено. О, И... може да си направим влакче. Как? С айрон. Ами чек, защо ли не си толкова изненадан? И добре, и къде на сложим влакчето? Аз не го направих. Няма смисъл. А, Ау, мога да те убия. не, имам меч. Само един път. Защото ти мога да ти го върна. Ау. Да стади ми, че ще взе. Може и пак. Но този път с мечовете. Камък срещу Даймонд. Ау, никога няма да победиш. Само един път. Не. Дум. Ти ме уби. Да? Ай, хора, това беше от нас. Не забравяйте да оставите по един лайк, да се абонирате. Чао! И чао!